Скъпи приятели, избрахме за книга на месец юли Сина човешки на отец Александър Мен. Знаем, че за много от вас, както автора, така и заглавието, нямат нужда от представяне. И в същото време сме много вдъхновени да покажем книгата отново. На всички тези, които не са запознати с историята на евангелските събития, на всички, които за първи път четат Евангелието, както самия автора препоръчва, и дори на тези, които мислят, че нямат намерение да го прочитат, защото тази книга наистина променя. Тя не е просто като всяка добра литература, ни прави съпричастни на събитията, за които говори, но по някакъв начин затвърждава в нас усещането, че историите, за които разказва Евангелието, че събитията, които конституират църквата, макар от наша човешка гледна точка, да принадлежат на историята, всъщност се случват във всеки един момент, случват се сега, в живота на всеки човек, защото църквата живее във вечността. Църквата е извън времето. Чуйте няколко думи за книгата от младия публицист и богослов Пламен Иванов. Всяко време и всяка епоха има своите характерни особености. Времето, в което живее и твори отец Александър Мен, е време, в което религиозното и религията изобщо са не просто отричани, но срещу тях е водена ожесточена борба. Остават едни малки полета на човешкият живот и човешкият опит, в които по някакво снисхождение човек може да се доказва и да търси отговорите на екзистенциалните въпроси извън рамките на утвърдения в това време материализъм. Може би в някаква степен в този период на тоталитарно време в съветска Русия, това, което създава отец Александър Мен като духовно творчество, като книжна продукция, е запълване на една духовна ниша, на една празнота, която времето оставя незапълнена. Защото когато се говори за материализма, когато тази идеология обсебила цялото пространство, много хора остават в себе си желанието да говорят, да търсят нещо извън този свят. В тях остава стремежът на идеи, които не могат да се покрият само и единствено в материалистичната идеология. Именно творчеството на отец Александър Мен се явява като една пътека, която да преведе човека в съветска Русия към идеята за духовното. Той не подхожда като православен религиозен фанатик, който непременно да вкара догматичните основи на вярата в един духовен контекст, а започва много по-далече. Той започва от идеята изобщо за религията. Не случайно се сещам, че една от първите книги на отец Александър Мен, която е преведена на български език, е Произход на религията. Той изследва не просто християнството и не се опитва да даде отговорите на християнството, а разглежда всички религии, разглежда устремът на човека към духовното с и неговата опитност, с идеята, че във всеки един човек е заложена идеята да се стреми към божественото, към този върховен абсолют, към онова, което е извън рамките на преходния материален свят. Забележителни са трудовете на отец Александър Мен, оценявани са в различни крайности, приеман, отхвърлян. Негови книги дори са изгаряни на демонстративни събрания, но той остава като един от най-ярките апологети на вярата от този период. Не можем да пропускаме фактите, свързани с това, че той е един от първите духовници, появил се по телевизията с беседи, с разговори. Един от първите духовници, който е посещавал болници, различни заводи. Да, заводи, онези фабрики, места, където дивият материализъм намира своите дълбоки основания. Да, материалното тук се твори, тук се създава,
Той отива там и започва да говори за духовното, за онова, което хората, за което хората изпитват глад. Да. Можем да кажем, че в този период гладът за духовното е много голям и много насъщен. Един от най-значимите трудове на отец Александър Мен, който напуска границите на Русия и се превежда на различни езици в православни, католически и протестантски държави, е именно Синът човешки. В България това е второто издание на тази книга. Това е един труд, който всеки, който се докосне до него, може да открие богатството на мисълта, богатството на духовния поглед на свещеник Александър Мен. Безспорен еродит и безспорно изключително подготвен човек върху тематиката, която разглежда. Четейки тази книга, ние се потапяме в времето на първи век, във времето, в което е живял Христос, и можем да прочетем различните източници, различните гледни точки на времето. Можем да видим личността на Христос през призмата на философите, на историците. Можем да видим личността на Христос през призмата на неговите събеседници, с които той е общувал. Различни са подходите и погледите, но като цяло авторът се стреми да ни пресъздаде автентичният образ от това време. Личността на отец Александър Мен е свързана много пъти с негови наклонности към еврейската религия, дори са търсени негови еврейски произход, но това може би е само плюс в тази книга, защото именно чрез своите познания и своите наблюдения на еврейската религия, той може да ни пресъздаде времето и епохата, проблемите, различните секти, които са се развивали в Юдея в онова време. Изключително исторически аргументиран текст, който дори на места определя и точните дати, точни години, вкарвайки ни в цялата историчност на евангелският разказ. Много е важно да обърнем внимание също така и на препратките към съвремието, към различните епохи, които наблюдават личността на Христос. Безспорно този текст, който е предложен тук, ни предлага много набор от различни исторически сведения, от различни анализатори, коментари на различни религиозни, нерелигиозни, а дори и антирелигиозни мислители, които тук изказват определени твърдения и определени свои възгледи върху личността на Богочовека Христос. В цялата книга ние виждаме пропит един автентично православен дух. Много от критиците на отец Александър Мен биха търсили много детайли, които да успеят да кажат да, тук той греши или да, тук той прекалил с своите възгледи и своите желания да интерпретира нещата в една друга коректност. Факт е, че тази книга намира широк читателски кръг сред руското общество, а извън него. Тя е приета и тя е като много често пъти едни първи стъпки в вярата. Един път е водител, за да се опознае, да се получат основните изначални познания за личността на Христос, за християнската религия и оттам нататък човек да може да зададе своите въпроси, да отговори на своите търсения и именно да открие отговорите на въпросите, които много често си задаваме. Личността на Христос тук е описана живо, истински и автентично. И това прави книгата и православна, и важна, и значима. И аз мисля, че авторът е изпълнил своята цел успешно, при положение, че днес ние наблюдаваме интересът в цял свят към този труд, непрекъснатото преиздаване и непрекъснатото изчерпване на тиражите, което е показателно, че семената, които отец Александър Мен
е посял чрез този свой труд, дават своите плодове. И това е видно и в Русия, и в много други държави, където хората търсят и желаят да намерят отговорите, а тук успяват да ги намерят. Thank you.